контрол е много сериозен, така изкъсва така на въженце. Беше ми подсказано, че може да се реши лично моя проблем. Аз казвам, или решаваме на цяла България, или нали, сега лично моя проблем. По-добре там е да загина, отколкото да ми решаваш моя проблем. Предложиха ми да отида в София, при който трябва, и проблема да ми бъде решен. Проблема в България са точно тези власти имащи, които чрез техните фирми работят. Това е източване на не само на европейските, на нашия бюджет. Най-големия производител на тръби, които внасят нашите фирми на власт имащите, внасят тръбите от Македония, е близка до Бойко Борисов фирма. Тези всички крадци в момента, които се мислят, че могат да не рекетират опозицията, убиват опозицията, утрешния ден ще им се търси, ама много голяма отговорност.